Знаете ли, че можете да изберете професионалисти, които да решат вашия спор бързо и лесно? Изберете арбитражния съд при БСК. Арбитражното решение се постановява на една инстанция, а това ще ви спести съдебните и адвокатски такси, които бихте платили за всяка от трите инстанции в Държавния съд. Решението се постига бързо, обикновено за месеци, а не за години. Сами избирате арбитри, гарантиращи най-доброто решение. Споровете са конфиденциални, а решението има същата сила като на Държавния съд. Въз основа на арбитражното решение можете да получите изпълнение и в чужбина. Изберете арбитражния съд при БСК. И не забравяйте да включвате арбитражна клауза в договорите си. Нямам арбитражна клауза, какво да направя? Ако сте пропуснали да включите в договора си арбитражна клауза, а е възникнал спор, то страните по същия договор могат да сключат допълнително споразумение, с което възлагат спорът им да се реши от арбитражния съд при БСК. Изберете арбитражния съд при БСК. И не забравяйте да включвате арбитражна клауза в договорите си. Какво знаете за електронната платформа за медиация? Електронната платформа за медиация е иновативен метод за решаване на спорове, който използва технологиите и онлайн платформи, за да осигури достигането до бързи и справедливи решения. Електронната платформа предоставя удобство, ефективност и намалява разходите. Тя е идеален способ за бизнес клиенти, които искат бързо и ефективно решение на спорове с техни контрагенти. Ако искате да научите повече за този иновативен начин за разрешаване на конфликти, елате в арбитражния съд при БСК.